Уважаеми господин заместник кмет на община Мадан, дами и господа общински съветници, кметове, кметски наместници, уважаеми гости, доктор Хаджиев, добър ден и добре дошли на днешното редовно заседание на Общински съвет град Мадан. На днешното заседание присъстват 17 от 17 съветника. Имаме необходимия кворум и откривам днешното редовно заседание на Общински съвет град Мадан. Уважаеми дами и господа, ако ми позволите, преди да преминем в работен режим, първо искам да благодаря от името на общинското ръководство в лицето на господин Молай Сенов и на неговия заместник господин Орлов, от името на целия Общински съвет, на всички служители от общинска администрация, на всички читалищни настоятелства, които участваха активно в мероприятието във връзка с празника на града и Деня на миньора. Благодаря на всеки един от служителите, които показаха истински професионализъм, истинска всеотдайност за добрия празник, но за наше огромно съжаление, втората вечер от тези празнични дни беше белязана от трагичен случай. Наша млада съгражданка, самодейка от Народно читалище Иван Вазов загуби своя живот. Да молим Всевишния да й отрежда спокойствие и мир на душата й, а на близките и на семейството търпение и сили да могат да продължат живота си напред. Също така сърдечни благодарности към районно управление на полицията град Мадан с началник господин Емил Ковачев, началника на Охранителна полиция и на целия състав на бърза помощ от чистачката до шофьора, които взимаха дейно участие във връзка с мероприятията. Поклон пред всеки един от тези служители. Уважаеми колеги, ако ми позволите, искам да преминем в работен режим. Предлагам в дневния ред като точка 3 да бъде включена докладна записка относно актуализация на поименен списък на капиталови разходи на община Мадан към 30.08.2024 година под номер 11. Да се включи още една докладна записка относно социално подпомагане на Николай Андонов Николов и точка номер 12 да бъде включена докладна записка относно съгласуване на предложението на Желязка Тодорова, директор на Музея по минно дело и рододобив Мадан, относно цени на входни билети за Музей по минно дело Рододобив, Кристална зала Родопски кристал, подземен минен музей Сполука и пещера Шеренска. Колеги, в режим на гласуване, който е за предложените точки 3 и 12 и точка 11, моля да гласува. Въздържал се, против няма. С 17 гласа за се приема предложението. Колеги, в режим на гласуване на целия дневен ред, който е за, моля да гласува. Против, въздържали се няма. С 17 гласа за се приема дневния ред на днешното редовно заседание на Общински съвет. Уважаеми колеги, преминаваме към първа точка от днешния дневен ред. Отчет за дейността на МБАЛ професор доктор Константин Чилов ЕООД за първото полугодие на 2024 година. Лично присъства управител на МБАЛ, за което му благодарим доктор Хаджиев. Доктор Хаджиев, имате думата. Ако желаете нещо да допълните, заповядайте. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми дами и господа общински съветници, драги съграждани. Представил съм писмен отчет, както винаги, с подробности. Сами виждате, приходите превишават разходите с близо 400 000. Така че по отношение на финансовото състояние е добре болницата. По отношение кадрово оборудване също е добре за сега, като включваме и пенсионерите, които сме там. Така че имаше изказване, че ако освободят пенсионерите от здравеопазването, ще фалира системата. Надяваме се да намерим още млади лекари, както и имаме в момента млади лекари. Знаете, че имаме акредитация за обучение и тази година очакваме поне един или двама души, които да дойдат да специализират при нас. Лекари говоря, а за сестри също имаме повече желаящи да специализират. Другото съм представил, ако имате въпроси, съм готов да отговарям. Благодаря, доктор Хаджиев. Уважаеми колеги, имате думата за дебат. Господин Чукаров, заповядайте. Уважаеми господин председател, господин Орлов, заместник кмет на община Мадан, дами и господа общински съветници, уважаеми гости, това е поредната докладна, която ние разглеждаме за МБАЛ Мадан и за пореден път ние виждаме, че болницата стои добре финансово, а също така и през този период, за който сега го разглеждаме, има завишение на пациентите, което съответно означава, че има и завишение и на приходите. През последните
5-6 години беше ремонтиран, може би, почти на 100% от сградния фонд. А също така и преди около 5 години, мисля, че вече изминаха, имахме една привилегия нашата болница, да имаме на разположение $1 милион. И мисля, че вече е настъпил момента, господин Хаджиев, да преминем някои отделения на следващо ниво. И затова ви моля на следващото заседание, ако може в повече подробности и детайли да ни обясните какво точно не достига, за да имаме отделение на второ ниво. Благодаря. Благодаря, няма какво да добавя. Колеги, имате думата. Господин Чукаров, заповядайте. Дами и господа общински съветници, имам само едно питане към вносителя на тази докладна. Имаме неразплатени задължения в размер на 1 милион 251 хиляди. Тези неразплатени задължения могат ли да бъдат причина да бъде нарушен балансирания бюджет, който сме го приели в началото на годината? Благодаря, господин Чукаров. Госпожо Узунова, ако желаете и ако имате готовност да отговорите, заповядайте. Която господин Чукаров цитира 1 милион и 200 във връзка с фактурирани разходи, които са в ПМС 107, които дошло финансиране към момента, по-голямата част са разплатени, а текущите, които са от общинския бюджет, са много малко, така че са около 90 хиляди, така че няма опасност за някакъв дефицит по бюджета, плюс това салдото към 30 юни е около 3 милиона в бюджетната сметка. Благодаря, госпожо Узунова. Други колеги? Да считам, че няма. Колеги, гласуваме за да прекратяване на разискването, който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. По именно гласуване господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасонли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря ви, уважаеми колеги. С 17 гласа за се приема материал по втора точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към трета точка от днешния дневен ред. Относно актуализация на поименен списък за капиталови разходи на община Мадан към 30.08.2024 година. Давам думата на вносителя. Господин Ола, заповядайте, ако желаете да добавите нещо. Не желая, благодаря. Материал също разглежда на постоянната комисия. Колеги, имате думата за дебат. Господин Чукаров, заповядайте. Дами и господа общински съветници, имам едно предложение по приложение 7.1, позиция 4. Има правописна грешка, ако може да се поправи и да се чете Печинско и Петров дол. Благодаря, господин Чукаров. Ще го вземем в предвид. Други колеги?
Да считам, че няма. Колеги, гласуваме за прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. Поименно гласуване господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. С 17 гласа за се приема материала по трета точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към четвърта точка от днешния дневен ред. Относно отчет за изпълнение на решенията, приети от Общински съвет Мадан за периода от 1.1.2024 до 30.6.2024 година. Давам думата на вносителя. Господин Орлов, заповядайте, ако желаете да добавите нещо. Благодаря ви. Колеги, материала разглеждам в комисиите. Имате думата. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. Поименно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасонли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. С 17 гласа за се приема материала по четвърта точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към пета точка от днешния дневен ред. Относно отчет за дейността на Общински съвет Мадан и неговите комисии за първото полугодие на 2024 година. Вносител на материала съм аз, нямам какво да допълня. Материал разглеждам в комисиите, имате думата. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. Поименно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. С 17 гласа за се приема материал по пета точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към шеста точка от днешния дневен ред относно допълване списка на имотите публична общинска собственост. Давам думата на вносителя. Господин Орлов, заповядайте, ако желаете да добавите нещо. Благодаря, господин Орлов. Колеги, имате думата. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. Поименно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. 17 гласа за се приема материал по 6 точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към 7 точка от днешния дневен ред относно отдаване под наем помещение, находящи се в град Мадан, улица Перелик номер 20, етаж 1. Давам думата си, господин Орлов. Няма какво да добавя. Благодаря, господин Орлов. Материал разглеждам в комисията. Колеги, имате думата. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. Поименно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. С 17 гласа за се приема материал по 7 точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към 8 точка от днешния дневен ред. Относно предоставяне под наем на недвижим имот частна общинска собственост, ретранслатор и части от метално съоръжение, представляващо мачта, находящ се в село Върба, община Мадан, област Смолян. Давам думата на вносителя. Господин Орлов, заповядайте. Благодаря ви. Благодаря, господин Орлов. Колеги, имате думата. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Въздържал се, против? Няма. Поименно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. С 17 гласа за се приема материал по 8 точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към 9 точка от днешния дневен ред. Относно одобряване на задания по член 125 от ЗУТ и допускане изработването на проект за частично изменение на ПУП-ПР на УПИ-7 за промишлено застрояване в части УПИ-8 за озеленяване на квартал 97 по ПУП на град Мадан, квартал Батанци, поземлен имот 46045.502
точка 655 и поземлен имот 46045.502 точка 147 по кадастралната карта на град Мадан, община Мадан, възложители община Мадан, Хамди Хайриев Османов и Селви Хамдиев Османов. Давам думата на всите, господин Розбоев. Благодаря, господин Орлов. Колеги, материал разглеждам постоянните комисии. Имате думата. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията, което е за, моля да гласува. Въздържал се, против, няма. По именно гласуване, господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сераков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. И 9-та точка се приема с 17 гласа абсолютно мнозинство. Уважаеми колеги, преминаваме към 10-та точка от днешния дневен ред. Относно одобряване на задание по член 125 от ЗУТ и допускане изработване на проект за изменение на ПУП-ПР на УПИ 1-109 и УПИ 28-111 квартал 10 УПИ 1-164 и УПИ 7 вместо квартал 15 поземлен имот 111 улична регулация с основи точки от 75 до 168 и с основи точки от 146 до 168, село Буков полян с възложител Цвятко Момчилов Каменов и Цветанка Момчилова Каменова. Давам думата на всите, господин Роз, заповядайте. Благодаря, господин Рот. Материал разглеждам в комисията. Колеги, имате думата за дебат. Да считам, че няма. Гласуваме за прекратяване на разискванията, което е за, моля гласува. Въздържал се, против, няма. По именно гласуване, господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасони, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги, с 17 гласа за се приема материала по 10-та точка от днешния дневен ред. Уважаеми колеги, преминаваме към 11 точка от днешния дневен ред относно социално подпомагане на граждани. Имаме 3 докладни записи, които са обсъдени от комисиите. Те имат положително становище по материалите. Предлагам заедно да ги обсъдим случаите и да гласуваме по-отделно и това да се отрази протокола. Господин Роз, заповядайте, ако има какво да добавите. Господин председател, дами и господа общински съветници, колеги, Постоянната комисия по социални въпроси е предложила за Николай Есенов Николов еднократната помощ да бъде в размер на 500 лева. Така че приемам предложението на Постоянната комисия като вносител и съм съгласен с... Благодаря, господин Орлов. Други колеги? Госпожо Младенова. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Орлов, уважаеми колеги общински съветници и гости на нашето заседание, Постоянната комисия по здравеопазване, образование, култура, социална политика, местно самоуправление, обществен ред и сигурност разгледа и 3 предложения, постъпили за социално подпомагане. Подкрепяме предложенията на вносителя, като даваме предложение и третата да бъде уеднаквена с останалите 2, да бъде подпомогнато лицето с 500 лева. Благодаря, госпожо председател. Други колеги? Да считам, че няма. Колеги, гласуваме за прекратяване на разискванията, което е за, моля да гласува. Въздържал се, против, няма. По именно гласуване, господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасоли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря и колеги. С 17 гласа за се приема материала с предложенията да бъдат отразени протокола, госпожо Сиракова. Уважаеми колеги, преминаваме към 12 точка от днешния дневен ред. Относно съгласуване на предложението на Желязка Тодорова, директор на музей по минно дело и рододобив Мадан, относно цени на входни билети за музей по минно дело и рододобив, кристална зала Родопски кристал, подземен минен музей Сполука и пещера Шаренка. Давам думата на всите, господин Розбоев. Няма какво да добавя. Ако има въпроси, съм готов да отговоря. Материал разглеждам постоянната комисия. Колеги, имате думата за дебат. Директор отсъства, не го виждам. Господин Чукаров, заповядайте. Общински съветници, аз вчера на комисията имах едно лично предложение. Предлагам го и днес. В проекто решението в точка 1, 2, 3 и 4 към ученици, студенти да бъде добавено и пенсионери. Благодаря, господин Чукаров. Давам думата на всите. Господин, заповядайте. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници,
нормата на член 187 от Закона за културното наследство, което е по-висше стоящ документ от наредбата, дава право на директора на музея да определи цените, а единствено финансиращия орган да ги съгласува. Категорията пенсионери по принцип не залягат в Закона за културното наследство да има облекчен вариант. Желявска Тодорова е извършила проверка и в други, съответно, музеи, като има различни практики. Някъде са освободени, някъде не. Критерия обаче пенсионер в самия закон не е залегнал, така че самото предложение би следвало да дойде от Желязка Димитрова и ние само да съгласуваме нещата, разбирате ли? Това нещо го казвам, защото има практика вече в България и много такива музеи са осъдени. За съжаление има оформени вече адвокатски такива колеги, които наблюдават наредбите, решенията на Общински съвет в цяла България и съответно ползват отделни пропуски и осъждат общините, като преди всичко техните интереси, когато представят хонорар много високо от адвокатите и съответно като спечелят делото без значение, дали примерно е ниска стойността на услугата, която предлагаме или не, те просто взимат по-високите хонорари и има случаи с 2-3 до 10 хиляди лева на територията на цялата страна. Така че предложението е от Желязка Димитрова и се съгласува с финансиращия орган. Благодаря, господин Орлов. Други колеги? Да считаме, че няма. Колеги, гласуваме за прекратяване на разискванията, който е за да гласува. Въздържал се, против? Няма. Гласуваме предложението на вносителя, което по именно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Сираков, господин Матолов, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасонли, господин Пашов, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукаров, господин Имамов, господин Чиев, господин Кадиев, господин Меков. Благодаря ви, колеги. И последната точка от днешния дневен ред се приема с 17 гласа. Благодаря ви. Уважаеми колеги, преминаваме към 13-та точка, точка разни. Имате думата, заповядайте. Господин Чукаров, заповядайте. Господин председател, имам само едно питане към в случая заместник кмета на община Мадан. Пенсионерския клуб в града не работи близо 4 години вече. Нещо прави ли са в тази връзка в най-скоро време да може да заработи, защото ние сме, може би, единственото населено място, където нямаме такъв клуб. Благодаря. Заповядайте, господин Орлов. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, има известни проблеми в самата сграда и трябва да се извърши ремонт. Има и малко недоразумение, извършени неща, които по принцип трябва да се уточнят в самите отношения като наематели. И този процес забавя отдаването под наем. Това е. Благодаря, господин Орлов. Други колеги? Да считам, че няма. Някой от колегите кметове, господин Минчев, секретар на община. Да считаме, че няма. Уважаеми колеги, поради изчерпване на материалите по дневния ред, закривам днешното заседание. Благодаря ви на всички.